Байленко! Да ме прощаваш, Аспарух, че по наши мотиви викаме Пурко, ама не можем да се сетим като какво нещо си сега. Ви човек съм. Човек съм, Байленко, както и по-рано. Думата ми е, че си станал господин. А това е дето ни прави съмнителни и ни кара да те питаме. Господин съм. Дай на всичките по едно. Моля, господин Кънчов, първото от мен аз черпя. Давай, Байленко, давай. Мане, та работа е съмнителна. Що? Те безорли тебе, нали ще плаща. Прав си. Топли кебабчета. Заповядайте, молим. Много хляб слагаш в каймата. Внимавай, Лико. Внимавам доста. Инак няма да продаваш мезе в кръчмата. Нали, господин Кънчов? Ами виното целогодишно го кръщава с вода. Да не мисли, че не усещаме. Не е вярно, господин Кънчов. Виното е от чиста гроздова шера. Даже го продавам в загуба. Байленко. На здраве. Драги съседи, днес наш скъп гост е господин Кънчов, новият депутат в нашия район, за което ще държи реч. Браво! Искаме реч! Скъпи жертви, нашата партия най-решителни мерки. Пътищата, данъци, паметниците. Министерите, а войниците? Майка България, царя, виното. Вие сте господарите! Слуги трябват на народа! Не господари! Мири си, бе, Пурко. Коно, не си търси белята. И внимавай с хората, които ти работят. Какво да внимавам? Ще им плащаш редовно и вечер при зале слънце ще ги пускаш да си ходят. Чакай, чакай. Не дейте.
стоят на стана, тупкат сърцами. Ето ги близо нашите душмани. Кураж, дружина, верна, говорна.